Добър вечер. Утре ще е облачно. Очакват се и валежи предимно от дъжд. Преваляванията, които днес започнаха над северозападните Балкани, утре ще обхванат и нашата страна. Още след полунощ преваляванията над Западна България ще се усилят и до сутринта ще обхванат и централните райони. През деня на много места ще превалява предимно дъжд. Сняг се очаква по най-високите части на планините. В края на деня преваляванията ще отслабнат и ще започнат да спират. Най-малка е вероятността за валежи в северо-източна България. Сумерен вятър от север, а по-късно и от северо-исток ще навлиза студен въздух. Минималните температури ще са между 3 и 7 градуса, а максималните ще варират от 9 до 14 градуса, по-високи в югозападните райони. В планините ще е облачно с валежи от дъжд над 1800 метра от сняг и слаб северен вятър. На 1500 метра се очакват най-много 2 градуса, на 2500 около минус 4. Снежната покривка е с много заледени участъци. Циклонът, който е причина за облаците и дъждовете на Балканите, се придвижва през Гърция към Близкия изток. Преваляванията в нашата страна бързо ще спрат и температурите ще се понижат до нормалните за края на февруари. В понеделник у нас ще е ветровито и с ниски температури. В планините все още ще превалява слабо, предимно сняг. От север с умерен до силен вятър ще продължи да навлиза студен въздух. Във вторник в източните райони ще е облачно, а на запад облаците ще намалеят и слънцето ще се покаже. Вятърът постепенно ще отслабне, но ще е хладно с температури под 10 градуса. В сряда съществена промяна в температурите не се очаква. В ниските места ще е облачно и мъгливо с подобрения в следобедните часове. В четвъртък и петък ще е облачно, но без валежи и вече с по-високи температури. Сега по нова следва националната лотария. От мен хубава вечер!